Една година от началото на руската инвазия в Украйна. Ситуацията на живо от Киев. Протести срещу войната в няколко български града. Как конфликтът в Украйна се отрази на България? Оценките на политиците. И още разказ за украинските бежанци у нас година по-късно. Сблъсък за миналото. Пред Нова говори човекът, който счупи надписа на паметника на Съветската армия. Съжалявам, че до там се стигна, че аз нямах друг морален избор, освен да го направя. Защо ГЕРБ поискаха събаряне на монумента? След инцидента в Банско стабилизираха блъснатото дете. Какви са правилата за безопасност на пистите? Българската баница се нареди сред петте най-добри ястия със сирене в света. Централните новини на Нова. Здравейте! Точно преди една година Русия започна военни действия срещу Украйна. На 24 февруари цялата територия на бившата Съветска република беше обстреляна с крилати ракети. Наземни части на руската армия пресякоха границата от север, изток и юг. Руският президент нарече това специална военна операция, а украинският призова за твърд отпор. Евросъюзът, НАТО, Австралия, Япония и Южна Корея незабавно осъдиха атаката и наложиха тежки санкции на Русия. България също се включи в тях. Мною принято решение о проведение. Наредих специална военна операция. Раздаваме оръжия на всеки, който пожелае, за да защитим страната си и суверенитета си. Дни по-късно правим равносметка докъде стигна войната и каква цена плаща за нея светът. Нашите колеги са готови да се включат на живо по водещата тема. Започваме с Николай Дойнов от Киев. Ники, добър вечер. Здравейте, колеги, здравейте от Киев. Няма украинец, който равнодушно да посреща днешната дата, защото преди година на карта беше поставено самото съществуване на тази страна. За пръв път от близо 80 години войната, човешките страдания, разрухата се завърнаха тук. Президентът на Украйна обобщи последните 12 месеца, казвайки: най-важното е, че оцеляхме. Какво обаче е струвало това на хората тук и събитията от днешният петък? Вижте. Година по-късно украинците посрещнаха зората на днешния ден отново със страх. Преживели ужаса на първия ден на руската инвазия, хората си спомнят за първите удари, за първите мигове на терор и за оглушителните писъци. А за онези, които през последната година се превърнаха в жертва на войната... Я прошу вас, моля всички, които сега са на площада Света София, всички, които чуват това, нека почетем с минута мълчание памета на всички загинали за родината ни. Със сълзи на очи президентът Зеленски откри церемонията за годишнината от началото на военните действия. Още в среднощното си видеообращение той беше непоколебим. Ще се възстанови. Я пишаю се вами. Гордея се с вас, с всеки един от вас. Нека това да оттеква навсякъде. Украйна е жива. Но, както и самият Зеленски коментира, слънцето в Украйна днес не изгря. Поховала сина, в армия помер. Погребах сина си, който загина по време на служба, погребах и съпруга си. Мисля, че е ясно, че вече съм сама и ми е много, много трудно. Мам тихо, спокойно. Възпоменателни церемонии имаше в цялата страна. И в Херсон, където с нощи руски ракетни удари оставиха 40 000 души без ток. И в Лвов хората изпълниха местното гробище с украински знамена.
24 февруари е денят, в който целият ми предишен живот беше отнет. Денят, в който животът ми беше откраднат, както и на всички украинци. Но трябва да продължим напред. Церемония имаше и в Буча, градът, в който кръвта на жестоко убити цивилни сякаш още е по улиците. За мен светът свърши на 5 март, денят, в който сестра ми беше убита. Едно е, когато някой почине след дълго боледуване. Съвсем друго е, когато някой бъде убит неочаквано и без причина. Обратно в столицата Киев се изви дълга опашка в метрото. Хиляди се наредиха, за да си купят символа на надеждата – юбилейна пощенска марка. Тя е по творба на Банкси и изобразява малко дете, което поваля Путин с джудо хватка. Украина побеждава спешно Русия. И това е изобразено на снимката. Малкият човек побеждава големия. Украина е малка, Русия е голяма. 24 февруари, една година война в Украина, е водеща световна тема на практика за целия свят. На пресконференцията на Зеленски тази вечер видях журналисти и от Латинска Америка, от Африка, от Азия. Действително, целия свят е тук. Затова, какви са международните реакции днес? Париж, Брюксел, Сидни, Тбилиси, Нью-Йорк. Световни градове светнаха в жълто и синьо. Улиците се изпълниха с демонстрации. Знак, че войната в Украина е продължила твърде дълго. На Даунинг Стрит почетоха паметта на жертвите с минута мълчание. А крал Чарлз III похвали смелостта и издържливостта на украинския народ. Пред сградата на Европейската комисия в Брюксел бяха оставени хиляди мечета, а пред посолството на Москва в Берлин – останките на руски танк. Този разрушен руски танк е символ на падението. Режимът на Путин ще се сгромоляса, ще отиде по дяволите, също както Третият Райх. Който носи вина за такива военни престъпления не оцелява. Путин е касапин, ще се провали, а Украина ще бъде неговият Сталинград. В Москва също се надяват войната да свърши, но с победа за тях. Войната, конечно, плохо, но... Войната, разбира се, е лошо нещо. Но тази година показа, че не можеше да бъде взето друго решение и че ние защитаваме нашата независимост, свобода и шанс за бъдеще. Бъдеще за нашите деца. Така че се надяваме на победа. Освен от солидарност, Киев има нужда от оръжия. Това нееднократно е заявявал президентът Володимир Зеленски. Днес полският премиер Матеуш Моравецки пристигна лично в украинската столица, за да достави първите 4 танка Леопард, които Варшава обеща на Украина. Господин президент, скъпи Володимир, това е символично. Първите танкове, които доставихме днес в Украина. Швеция обяви, че също има готовност да изпрати 10 от своите танкове Леопард 2 на Киев. В деня на годишнината от инвазията, Вашингтон отпусна нова помощ от 2 милиарда долара, но не и така чаканите от Киев изтребители. Вместо от щатите, заявката за това дойде от Дания. Властите в Копенхаген обявиха, че са отворени към идеята да предоставят на Киев от своите F-16. Какъв беше живота на хората в Украина през последните 12 месеца? Темата продължава и в интервюто в новините. Ще се видим след малко. Нашият специален пратеник в Украина Николай Дойнов. Благодарим, Ники. Конфликтът в Украина очерта нови разделителни линии в България и сред хората, и сред политиците. Терената сблъсък на мнения се разшири от социалните мрежи до парламента, Министерския съвет и президентството. За годишнината от войната в няколко български града са организирани шествия и протести в подкрепа на Украина. Междувременно България приюти десетки хиляди бежанци. Разказваме с нашите репортери първо към Михайла Карабельова. Добър вечер. В този час хора се събират пред президентството в знак на съпричастност към украинския народ. Част от тях казват, че са избрали да дойдат тук тази вечер, за да изразят и своето несъгласие с позицията на президента Румен Радев относно конфликта в Украина. Очаква се всички, които са се събрали тук, да тръгнат на шествие под наслов «Не на руския терор». Подобни демонстрации има в момента в още няколко града в
страната. А днес дойде и времето за равносметка на политическите сили. Партиите се обединиха и осъдиха остро продължаващите военни действия в Украйна. Конфликтът обаче за пореден път стана повод за престрелки между политиците. А ябълката на раздора отново беше предоставянето на военна помощ за Украйна. България трябва да продължи да помага на Украйна, смята лидерът на ГЕРБ и осъди остро случващото се между Москва и Киев. По думите му, страната ни имала колеблива позиция в конфликта и обвини за това правителството на Кирил Петков. Те предприеха друга тактика. Да дават оръжие през посредници. Като до ден днешен казва, че един патрон не са дали за Украйна. Това е обогатило със сигурност посредниците, а след като ги обогатило тях, по-малко оръжие е стигнало до Украйна. Това е варварска агресия. Това не е освободителна война, както се опитва да нарече Путин. От Продължаваме промяната отговориха на критиките и обясниха, че партията ще настоява за създаването на международен трибунал. Смятам, че благодарение на правителството, което имахме в този момент, България успя да реагира адекватно, да покаже позиция, която е в синхрон с западния свят. И смятам, че и украинската държава го оценява. Според Демократична България най-важното сега е да има редовно правителство, за да може страната ни да изгради стабилни позиции в НАТО. Да имаме последователна политика за подкрепа на Украйна в тази война. Трябва да бъде преодоляна политическата криза, да има устойчива демократична власт, за да може гласа на България в Европа и в НАТО да се чува по-сериозно, а не да ни разчитат като несигурна територия. От левицата са убедени, че България имала противоречива позиция през изминалата година, а причината – липса на редовен кабинет. Политическата нестабилност в България доведе до това да няма последователна, ясна и единна позиция. И в този доста така разнороден парламент се взе решение за изпращане на оръжие и за военна подкрепа за Украйна. Затова една от целите трябва да ни е след изборите да се състави кабинет. Възраждане за пореден път критикуваха действията на страната ни заради изпращането на военна помощ на Украйна. Под американски натиск България започна да обслужва единствено и само интереса на Украйна в този конфликт. Ние към настоящия момент чертаем рогове и разделителни бразди с другата страна, което не е полезно за българския национален интерес. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ пък заяви, че именно неговата партия е провокирала решението на парламента за предоставяне на помощ за Украйна. За новините на Нова, Михайла Карабельова. 365 дни след първите удари в Украйна, равносметката показва, че агресията от страна на Москва води до най-голямата бежанска криза в Европа след Втората световна война. Как България посреща бягащите от войната към нашите граници? Обобщението сега от Ани Ангелова. Добър вечер! Добър вечер. Първо за това, защо се включваме пред столичната община. На фасадата на сградата виждате и в този час тя осветена с украинското знаме в знак на подкрепа към държавата 365 дни след инвазията на Русия. А равносметката за бежанската вълна е следната. Над 10 милиона души са напуснали Украйна, като близо 6 милиона и половина са се насочили към европейския континент. От тях около 1 милион избират крайната им дестинация в търсене на свобода. Да бъде България, като в крайна сметка около 50 000 от тях остават у нас в търсене на по-добър живот и реализация. 24 февруари 2022 година. Слънцето още не е изгряло. Украинският град Харков, където живее семейството на Олга, е разтърсен от взрив. Кога паднали първите бомби, ние решихме да останем и няма да тръгнем от Харков. Часове по-късно обаче последва нов удар. Без да чакат и минута повече, Олга и съпругът и тръгват към родината му, България, с нейната майка и с двете им деца на 5 и 15 години. Аз се хадрих само за деца. Защото мислила, че добре, 3 дена, не, може би седмица-две. Аз казвам борба за свобода, дълга работа. Но винаги учител, както в приказки казват, добро побеждава винаги зло. И Олга, и Таня срещаме в хуманитарния център на Сдружението на украинските организации у нас. Едната е в България от година, а другата от 10. Сега работя тук в центъра Мати Украйна, помагам на беженци. Всичко, каквото тук виждате, това е обикновени българи. Пари от тях, дрехи от тях, храна от тях, подкрепа от тях. Още до сега хора помагат цяла година. Че солидарността и подкрепата от България не спират. Слава Украине!
В днешния паметен ден се увериха заместник-председателят на Еврокомисията и посланика на Украина у нас. Една година след началото на войната е важно да продължим да подкрепяме Украина, за да може тя да се защитава, да освободи териториите си и да спечели войната. А подкрепата и според Домбровски, и според Москаленко трябва да е всеобхватна. Трябва да осъзнае целият български народ, че без тая помощ, без тая подкрепа не е възможно по-нататъчно, свободно, демократично съществуване на европейски континент, включително и България, разбира се. Военната помощ е изключително важна. Колкото повече европейски държави помагат, толкова повече животи ще бъдат спасени, а Украина ще е по-близо до победата. Победа, която избягалите от бомбардировките чакат вече година, за да се завърнат у дома. Прибира ми се много. И половин дрехи вече наши в Украина, защото искаме да дойдем. Но бомбят Харков, то бомбят Киев. И страх, по принцип страх за децата. Бащата на Олга е единственият от семейството и който остава в Харков. И във всеки телефонен разговор от 24 февруари миналата година тя чака от него да чуе само едно. Още сме живи. Той разбира, че вкъщи е най-добре, но той винаги казва, че още е рано. Почакайте още малко. За новините на Нова, Анна Ангелова. И така, точно преди една година, на днешния ден, светът се събуди с шокиращата новина. Руският президент Владимир Путин беше издал заповед за нахлуване в Украина. Яна Николова припомня. Точно преди една година, в същия ден, Украина се превърна в сцена на най-големия конфликт в Европа след Втората световна война. Руски войски нахлуха в страната с намерението да стигнат до Киев за 3 дни и да свалят властта. Това не се случи, а през последните 365 дни станахме свидетели на ожесточена съпротива. Хиляди загубиха живота си, милиони загубиха домовете си. Светът се доближи до ядрен конфликт, а годината беше белязана от дипломатически совалки за подкрепа, обстрел на жилищни квартали и обвинения във военни престъпления. Последните 365 дни в 2 минути събра Александрина Аврамова. На 24 февруари 2022 година президентът Владимир Путин дава началото на войната в Украина. Реших да проведа специална военна операция. Тя има за цел да защити хората, които са били тормозени и подложени на геноцид от режима в Киев в продължение на 8 години. Затова ние ще се стремим към демилитаризация и денацификация на Украина. Така хиляди руски войници влизат в съседна Украина от север, изток и юг. С надеждата за бърза победа армията на Москва се опитва да стигне до столицата Киев. Но среща неочаквана съпротива. Раздаваме оръжие на всеки, който пожелае, за да защитим страната си и суверенитета си. С началото на войната съседните държави и Европа отварят границите си за хиляди украински бежанци. Опашките от жени и деца се точат километри. Мъжете остават в страната си, за да я бранят от руското нашествие. Руската армия започна брутално нападение срещу народа на Украина. Без провокация, без оправдание, без необходимост. Но Мариупол пада. Градът е в руини. Защитниците му го бранят до последно. Но се изтеглят в комплекса Азовстал. Пада и Лисичанск. Превзете и Херсон. Но с мащабна контраофанзива Украина си го връща. Президентът Путин нарежда частична мобилизация. Вие се сражавате за родината си, за бъдещето й. Затова нека никой не забрави уроците на Втората световна война. Няма да има място в света за палачи и нацисти. И провежда и референдуми за присъединяването към Русия в 4 украински района. Допитването беше определено от Запада като манипулирано и не беше признато от международната общност. Този фарс в окупираните територии дори не може да се нарече имитация на референдум. Това, което ще бъде обявено като резултат и се знае предварително. През октомври Русия понася най-тежката си загуба – взривът на Кримския мост. И си отмъщава с ракетни удари по Киев и енергийната инфраструктура. Хиляди украинци остават на тъмно и студено. Путин не успя да постигне нито една от своите стратегически цели. Вместо да разделя Европейския съюз, той ни намира обединени и решени да стоим до Украина толкова дълго, колкото е необходимо. Но Украина не се предава и не се отказва. Президентът Зеленски отиде в Вашингтон, а президентът Байден ненадейно се появи в Киев, за да засвидетелства подкрепа.
Преди една година руските войски нахлуха в Украйна от три посоки. Да погледнем картата. Към Киев, Суми и Чернигов, към Харков и на юг към Херсон и Запорожие. Най-големите територии бяха завладени именно в това южно направление. При есенната си контраофанзива украинската армия си възвърна Харковска област, а по-късно руските военни се изтеглиха и от Херсон. Така в момента военните действия текат по фронт дълъг над 1000 км. Най-тежките боеве са около Донецк, Бахмут и край Кременная на север и при Угледар на юг. Русия държи контрола върху части от Херсонска и Запорожка области, почти цялата Луганска и по-голямата част от Донецка област, а от 2014-та и полуостров Крим. Войната в Украйна отекна из целия свят и отвори един огромен разлом. Разлом не само между държавите, но и между тяхното население. Лили Мустакова по темата сега. Лили. Добър вечер. Разделението, което войната в Украйна причини, е не само на политическо, а и на социално ниво, а именно не само сред официалните позиции на държавите, а и разлом в самото им население. Според проучване на университета в Кеймбридж, направено по време на войната, при либералните демократични държави, които отговарят за около 1,2 милиарда души, положителната нагласа спрямо Русия се е сринала. 87% са негативно настроени срещу страната на Путин. Но в другите 136 държави, било то по-консервативни или с различна форма на управление, наблюдаваме обратната тенденция. Скок на одобрение спрямо Русия от 66% от общо над 6 милиарда души. Защо се случва това? Потърсихме отговорите заедно с експертите. Войната в Украйна предизвика почти светкавично геополитическо разделение на две – блокът на Съединените щати и НАТО и блокът на бившия Съветски съюз. Това е разделение, което наблюдахме преди войната в Украйна. Войната в Украйна е катализатора, лакмуса, който извадим наяве, дългосрочно трупане такива разделения. Съединените щати бяха държавата, която налагаха доктрини и политики в целия свят. Русия направи опит да се изправи, да разбие двуполюсния модел. Според мен се провали и на нейно място застъпва бавно, но уверено Китай. Именно това създава допълнително икономическо разделение по оста Запада-Азия и напрежението от действията на официално неутралния, но непредвидим Китай. Това, което Русия прави, за нас в Европа е недопустимо антихуманно, а за Китай и Индия е възможност. За Китай и Индия нещата стоят на ниво икономика. Разломът достига и социално ниво. Обществото е разделено от дебела червена линия. Много политически сили, това че стои в България, яхнаха вълната на русофилството и на русофобството, защото по този начин видяха възможност за вдигане на своя териториален потенциал. Разделението пред мен ще остане разделението обществото. След войната някои пропасти ще бъдат затворени. Според мен НАТО ще излезе по-силно от този конфликт с повече членове. Украйна никога повече няма да мисли себе си като принадлежаща към каквато и да е руска сфера на влияние, за което виновни са само единствено руснаците. Разломът с Русия също може да бъде затворен, ако се вземат правилните решения. А с глобален аспект Русия наистина трябва да бъде третирана като достоен участник и равнопоставен партнер, а не унизена следствие на тази поредица от грешки, довели до безкрайни човешки жертви. Трябва на Русия да се даде златният мост. На Русия трябва да се даде някаква победа, казвам в кавички, която те да могат да я представят на своето общество. За новините на Нова, Лилия Мустакова. Столичната община с предложение за премахване на плочите на паметника на Съветската армия, след като вчера част от тях бяха счупени. 61-годишният Светлозар Раянов е човекът, който реши да изрази личната си позиция срещу Русия с чук в ръка. Глория Николова се срещна с него. Глория, здравей! Здравейте! Столичния общински съвет стартира процедура да премахне плочата на паметника на Съветската армия. Причината е, че след счупването й тя е опасна за преминаващите покрай нея граждани. Мъжът, който счупи плочата вчера, е Светлозар Раянов. Той избра да застане пред камерата на Нова, за да заяви, че не съжалява за стореното и че е било съзнателно и добре обмислено решение. Той каза още, че е готов да понесе последствията си, но в момента се притеснява за здравето си, защото след случилото се вчера той получава писмени заплахи.
23 февруари, 9:30 сутринта. Планирано от предния ден, Светлозар Раянов отива до паметника на Съветската армия. Отидох с един голям чук и се надявах, че като ударя почта, поне ще се напука или ще падне, и така и стана. Това и направих. Защото надписът на тази плоча е една историческа лъжа. Казва, че не е искал да разруши паметника, а да премахне благодарствената плоча, на която пише на Съветската армия освободителка от признателния български народ. Аз искам да разруша посланието в плочата и твърдението в плочата, което не е вярно. А самия паметник, има си власти, които са решили да го построят, има си власти, които ще решат да го премахнат. Това не е моя работа. Тръгва си веднага, след като част от плочата пада. Няколко минути по-късно обаче полицията го открива. Аз пътувам вече към къщи и ми се обажда служител от МВР и казва: вие ли сте собственика на автомобила еди кой си? Казвам: да. Вие ли изчупихте плочата на паметника на Съветската армия? Казвам: да. Връща се сам до мястото и се предава на органите на реда, които го задържат. Осъзнава, че действията му са незаконни. Съзнавам, че не е редно и че по принцип представлява вандалски акт, за което аз сега ще си платя. По случая вече е образувано досъдебно производство. Щупаните плочи станаха и повод за нови политически спорове. Трябва или не да бъде премахнат паметника на Съветската армия. Ние като партия го заявяваме като пълна подкрепа премахването на тази плоча, защото иначе самата дума вандалски акт, да, по смисъл на закона сигурно е такова. Но за нещо толкова правилно и случая е трябвало да бъде свършено още преди една година, когато започна войната. Мислим, че достатъчно омраза, агресия и разделение на българския народ има, за да всяваме още такова. Точно на нас, председатели на партии, не ни отива да го правим, а да търсим каузи, които обединяват, защото паметниците са историята на България. Последната дума за премахването на плочите ще е на областния управител на столицата. За новините на Нова, Глория Николова. 7-годишното дете, което пострада тежко при ски инцидент в Банско, е в стабилно състояние. Това съобщиха от болница Пирогов тази сутрин. През цялата нощ това било под наблюдение. А повече ще ни каже сега Антон Чавдаров. Тони, към теб. Добър вечер. Много важно е да спазваме стриктно и внимателно правилата за движение по ски пистите, за да не се случват инциденти като този от вчера с момиченцето от Румъния. Инцидент, който в крайна сметка е на път да завърши сравнително благополучно, предвид факта, че детето е без опасност за живота, което е добра новина предвид тежките травми, с които то бе прието в Пирогов. Още за това, за какво трябва да внимаваме на ски пистите и какви правила трябва да спазваме, вижте в репортажа. Основният съвет към всички, които карат ски или сноуборд на пистите, е да не се надценяват. Стъпка по стъпка да напредва, а не от първия ден да се качи на някоя синя писта или червена, да не говорим за черна. Другото, което трябва да знаете, е, че винаги предимство има човека, който е пред тях. Много често скиори, предимно деца, се озовават на писта, за която не са готови. И когато се спуснат, изпадат в паника. Спиранията в такъв момент обикновено се случват в някого, защото най-лесният вариант е да се буснеш някой, който да те спре. При такива моменти най-добре е да се седне назад и да се опита да заканти човек и да спре. В конкретния случай от вчера вероятно се е случило точно това. Контрол върху ските си губи неподготвено момиче от Румъния. Което също беше травмирано, притеснено. Беше спрял малко по-надолу. След това се обадиха, че му помогнахме на него. Само бързата намеса на Георги Ботев е спасила живота на 7-годишното момиченце. Заварих струпани хора около детенце, което лежеше на снега. То наистина не диша. Беше се получил така нареченото гълтане на езика. Реално това е падане корена на езика и запушване на въздухоносния път. Момиченцето е с множество травми, но от Пирогов тази сутрин успокоиха. Опасност за живота му няма. С фрактури на различни части. Прешлен, три ребра, таз, вътре ставна фрактура на коляното, но нито една от тези фрактури не налага оперативно интервенция и не е разместена. Детенцето е в стабилно състояние, няма пряка опасност за живота. За сега не е ясно колко време детето ще остане в Пирогов. Това зависи както от родителите му, така и от това колко бързо се възстановява.
14-годишно момче и полицейски служител са ранени в Пловдив след безразборната стрелба от двама ученици по автобус на градския транспорт. Двете непълнолетни момчета използвали пневматичен пистолет. Едно от тях купило оръжието от магазин, без да е придружавано от възрастен. Двете момчета на 14 и 15 години се стреляли хаотично, в продължение на час, от апартамент на 6-ият етаж от блок близо до математическата гимназия. Целили са се в подвижни мишени. Следствие на изстрелите, освен предното обзорно стъкло, в ръката на два пъти е било улучено друго 14-годишно момче, което е преминавало покрай мястото на стрелбата. А също така полицейски служител, жена, който към онзи момент не е бил на работа и не е била с униформа, два изстрела минават, единия до ухото, а другия през косата и почти до окото й. И двете момчета са били въоръжени с въздушни пистолети, закупени наскоро. Оръжието, едното е закупено от бащата на 15-годишно момче, като няколко дни след това е закупено и второ оръжие от второто момче, но без родител. Ще си понесе съответната административно-наказателна отговорност от страна на юридическото лице, магазин, управителя на магазина. Това е санкция в размер на 2000 лева. Шофьорът на автобуса, пълен с пътници, който се превръща в една от мишените, все още е в шок. И най-лошото е, че прозорецът ми беше отворен и нивото, на което е самия изстрел, е точно от лявата ми страна. Няма и 50 сантиметра от лицето ми. За последните 4 месеца това е трето нападение срещу автобус на същата фирма. Мишите са някъде, мисля, че над 3000 лева. Двете момчета са задържани за 24 часа, след което ще бъдат отведени в дом за временно настаняване на малолетни и непълнолетни с противообществени прояви. Там ще останат за определен срок. Наказателна отговорност ще се търси и на родителите. За новините на Нова, Богой Бекриев. Съдът отмени спорното решение на ЦИК за смесеното отчитане на гласовете на хартия и на машина. Мотивите – нарушен е изборния кодекс, който предвижда разделно преброяване, а сумарното отчитане елиминира възможността за контрол и установяване на грешки. Поредно признание за едно от традиционните български ястия. Баницата с сирене за едно от най-челните места в класацията на кулинарния сайт Taste Atlas за най-добрите гозби с сирене в света. Как се приготвя домашна баница и защо е толкова популярна? Запрян Запрянов разказва. Камина, голяма маса, точилка и уют. Всичко необходимо за приготвянето на хубава домашна баница. Здравей, приятно ви е. Здрасти, Жарко. Ще правим баница, ти ще бъдеш мой асистент. Намираме се в дома на шеф Веселин Георгиев. Един от майсторите на баницата във втория сезон на Hell's Kitchen. Това ли е твой специалитет? Да кажем, един от тях е. Рецептата включва няколко яйца, 200 грама сирене, масло, сол, мая, брашно и бакпулвер. Ще сложим една лъжичка сол, ще сложим една лъжичка мая и ти ще ми добавяш брашно. Доста ще трябва, около 5-6 лъжици още. Така. Ето го тестото сега. Може да го пипнеш и да го усетиш как става меко и пухкаво. След още няколко бързи стъпки, шеф Георгиев ми отстъпва кухнята. За кратко. Една от важните съставки за направата на хубава баница са яйцата. И в случая ще използваме 4. Но за крайния успех само яйца, сирене и добре замесено тесто не стигат. Трябва всичко да се прави с любов и с желание, за да се получат нещата. В класацията на Taste Atlas домашната баница се нарежда по популярност до гръцкото саганаки и италианската пица Quattro Formaggi. Всеки обича баница. То се предава по наследство. Вече идва любимият момент за сиренето. За сиренето. И докато чакаме баницата да се изпече, обсъждаме още популярни рецепти у нас и по света. Пак с сирене. Много популярен е миш-маша, той ми е любим. Също така пълни чушки с яйце и сирене. Доста са патладжани пълни с сирене. Аз съм бил в Кипър, там страшно много се яде сирене. Дори в Англия ядат сирене, навсякъде по света ядат сирене. А на финала остана само да дегустираме. Аз няма да говоря, ти кажи. Няма нужда от коментар. Благодаря ти. Живи това, здравец. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Ето такива бяха новините на 24 февруари. Благодарим ви, че ги научихте от нас. А в интервюто в новините Николай Дойнов, директно от Киев.